Сега аз наитам на банеса, не е тонета, балкон, под натър. Велеше под духът. Я на сия. Шум над колка. Над под шума да букур. Повала. Сташте се банеса да бушеш. О. Да те са букли, кава, параваш. Сега ти е лечени. Шум букър това си, кава пър партито, кава пър верес, аз там рехоли. Пър меганизу, не, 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 на ден ти верес, не, не, на мар, прият ед, шахте, сочет. По, по, късмет. И затем бъдем партито. Патията, патията. Това ще бъдем, на куме бувала, шум ме не бъдем. Ганди Меркулуш. На те са дяна уникате. Че чирук пред дяна. Ишка дяна пред дяна. Чирук. На въртон даже те. На те са по. На те са чен чирук филмат. Че ту пошият ма мир са лар ги на нет. По, по. Че да са пап да се шият. Може че не дугурат далин верес. А ние това е. Шият да ти е шашта, шум, ганди и джър.